То скоро. То скоро. Ще се видим утре. Ще се видим утре. Ти откъде си? Ти откъде си? Идвам от. Идвам от. На колко си години? На колко си години? Аз съм на 6 години. Аз съм на 6 години. Това е моят приятел. Това е моят приятел. То скоро. То скоро. То скоро. То скоро. То скоро. Ще се видим утре. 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 Ти откъде си? Ти откъде си? Ти откъде си? Ти откъде си?